Жул Верн е френски писател, известен най-вече с творчеството си в жанра научна фантастика. Неговата работа често включва напреднали технологии, подводници, космически кораби и други изобретения, много преди времето им да са били възможни. Едно от основните вдъхновения на Жул Верн е способността му да съчетава въображението и науката. Той имаше дълбоко разбиране за технологиите и науката на неговото време и умело ги интегрира в своите истории, създавайки правдоподобни сценарии за това как могат да се развият в бъдеще. Този подход помогна да се проправи пътя на жанра научна фантастика, като демонстрира как литературата може да изследва и да се занимава с научни концепции по увлекателен и достъпен начин. Освен това, работата на Жул Верн насърчава чувството на любопитство и приключение. Неговите герои често се впускат в смели пътешествия до далечни краища на Земята и извън нея, предизвиквайки границите на тогавашното познание и разширявайки хоризонтите на своите читатели. Нещо повече, визията на Жул Верн за бъдещето често включва идеи за социална справедливост, опазване на околната среда и мир между народите. Неговият новаторски подход към разказването на истории, съчетан с любовта му към науката и приключенията, продължава да вдъхновява хората по целия свят. В средата на 19 век излизат от печат романите "От Земята до Луната" и "Около Луната". Първият разказва историята на пилотирана мисия до Луната с помощта на масивно оръдие, издълбано директно в Земята. Оръдието изстрелва снаряд с 3 души на борда, чиято цел е да достигне нашия естествен спътник. Във втория роман се проследяват самите изпитания и премеждия на 3 астронавти, които стават първите хора, наблюдавали обратната страна на Луната. Тъй като Луната остава неуловима, снарядът е привлечен от нейната гравитация, обикаля около нея и в крайна сметка се завръща на Земята. Освен забележителните си прозрения в използването на научните постижения от онази епоха и тяхното включване в фантастичен разказ, Верн несъзнателно предвижда бъдещето на космическите пътувания. По-специално, той предсказва мисията на Аполо 8. Повече от столетие по-късно, съвпаденията между романа и реалността са поразителни. И двете мисии включват екипаж от 3 астронавти, които летят към Луната. Скоростта на Аполо 8 в началото на своята траектория е приблизително 11 км в секунда, подобно на скоростта на героите на Верн. Корабите имат подобни размери и тегло. Аполо 8 напуска нашата планета, обикаляйки около Луната и се връща обратно за приблизително 4 дни, точно както героите на Верн. Друга забележителна прилика е мястото на изстрелване. И двете мисии започват от Флорида, като стартовите площадки са разположени на около 100 км една от друга и завършват с кацане в Тихия океан. Жул Верн е роден във Франция в град Нант. През по-голямата част от живота си той живее в Амиен, където пише повечето от известните си произведения и почива там през 1905 година. Той остава наследство от над 60 романа, както и множество пиеси и повести. Някои романи са публикувани посмъртно, а един е открит 80 години по-късно и описва Париж през 1960 година. В Амиен посетителите могат да разгледат къщата, в която е живял и работил писателят, а сега превърната в музей. Из целия град има информационни табели, описващи места, свързани с живота и дейността му. Освен това, в Амиен се намира и гробът на Жул Верн. 2 години след смъртта му, на мястото на погребението му е издигнат паметник, наречен "Към безсмъртие и вечна младост". Статуята, изваяна от скулптора Алберт Роуст от истинската смъртна маска на писателя, показва Жул Верн, излизащ от гроба с протегната към звездите ръка.